Краси. Ето това са пещи фонтани. А защо в момента не? Ами защото е студено вече. А това вече е Кралския дворец. Кралския дворец, да. Там е Кралския дворец. Ще за пещи фонтани, но те вече нищо да пият. Те са изпели Явно лятото. са се щупили. Изпели са това. Мали ще и да се... Настръгнах. Еми, аз мисля, че няма стълби. Слушай, мен не ми се ходи нагоре. Зад е този връх, той е Монджуик, зад Монджуик е... Няма, само Олимпик. да го снимам. Олимпик. Само да го снимам. Е зад този връх. Това ли са пещите фонтани? За пещи за ходи, защото има изкарателя. Ма защо не пеят, да не ни се сърдат нещо? Лятото е искана налягали хората, и да, това,